коланци с оголемяващ ефект. Но не знам дали ми се струва. Напишете ми в коментарите, според мен има ефект. Когато бяхме в Япония, си купих няколко червила. Хайде да ги тестваме и да видим кой какъв цвят е, тъй като толкова много бързах и просто по спомени, като си бях набелязала някои от тези предварително, просто ги грабнах и нямах време много хубаво да разгледам всички нюанси и цветове. Взех си този на Токобо, той е прозрачен и мисля, че има някакъв плъмпинг ефект, който не бях забелязала. Цветът му е Frozen Berry. Хайде да видим колко плъмпинг ефект има наистина. Хубавото е, че ако ми харесва, има го в YesStyle. Наскоро беше намален. Супер сладък. Много ми харесва опаковката. Бяхте ме питали в едно видео къде съм си правила устните. Правила съм си устните само 2 пъти. Един път беше първия път, беше 2017 година. Следващия път беше 2021 и беше при една моя приятелка, но тя замина и в момента въобще не живее в България и много ме е яд. Устните не са ми много големи, понеже ме е шубе и нямам много доверие на никой. Така че, може би, няма да си ги оголемявам скоро. Прибегнали сме до тези средства, да видим дали имат хубав ефект. Мирише страхотно. Някакъв плодов горски мирис. Апликаторчето е като шпателка. Между другото има някакви много фини, блестящи сини частици. Вече започна да щипе. Доста е лютив. Ако не обичате такива, то така нинче няма как да се докара оголемяващ ефект без да щипе и да има някакво такова усещане дразнещо. Доста прави. Не е нищо непоносимо. Не знам дали има някакъв оголемяващ ефект наистина. Стои доста хубаво на устните. Доста между другото. Сигурно няма да го използвам всеки ден, но може би за някакъв евент, в който искате устните ви да изглеждат малко по-точни. Може би е хубав вариант. Аз вече забравих как изглеждах преди това. Може би ще върна кадрите, за да сравним. Мисля, че са и леко по-розови. Това може и да е заради паренето. Не знам дали си въобразявам или наистина отпухнаха повечко. Като цяло парещото чувство не отминава, но пък мисля,